Здравейте! Ако вече сте нарисували на детето си някое животно на асфалта, най-вероятно няма да се разминете само с едно животно. Затова сега ние ще ви покажем едно много бързо животно, как се рисува на асфалт за деца. И това животно е таралежа. Правите една муцуна, правите малко будли, може да ви се счупите бешира, не бива да се тревожите от това нещо, довършвате си будлите на таралежа, едни малки крака му правите, слагате му едно око и е готов. Може за упражнение да направите малко по-различни таралежи, малко по-дълги, с малко по-тънки носове. Може да направите таралеж, който да гледа на другата посока. Ето така. И готово. Таралеж. Сега имате второ животно, което може да нарисувате на вашето дете на асфалта, а другите деца по площадките или там, където играете, най-вероятно също ще му се радват. Това е второто ни животно. Благодаря, можете да рисувате вече таралеж. Чао и до следващия път.